Objavili i sa svojim zrvot. Uvijem sam u ovom novostom komče. A tka izgledaš, tuk se ni često za puki. Тук мечове, такива няма значение, смисъл, това не е новия хом, то още трипът не е довършен. И това тук ще заприлича повече на пещера, но както и да е. В този клип ще правим на томбо. И томбота, първо ще кажа как да се запишете за нея, първо абонирате се за мен. След това пишете един коментар, запис, тире никакви фен драго, тази не мога да го правя вега. И това е, няма нужда да харесате клипа, ако ви е харесало, нали може да го харесате. И томбота, двама победителя, те обичали ваш фолосет от публите китове с две пообрази. Но тук тези неща виждате ги. Моята глава, два бифана, Блейз Паунер, Пипарек, Фулбол и един стак левове. И 250А. Втория победител обичали фул бразва, фул меч, протекшн 40. Който също е фул, но без някои енчанти. А отново тези неща, тук са 16 дъма бока. И един бъй ютубър, който е нали така с сантиментална стойност, по-скоро може би го нарекал. Знам не си какво да си го купи. Аз бях ютубър по едно време и го купих. И той също печели 250К. Ето ги. Имам парите. Сега да направя и да сложи ДП, обаче ДП трансфер и махне се командата. Така че това ще е нали томбулката. Ето нали пак може да си позирате, ако сте да видите. Пак първи път запечели цял стак легове, спаунер, битка, тука, всичко. Няма си томбулата да ви е харесала. Записвайте се. Томбулата ще е теглен на на 550 събор. Така че ще бъдете се, записвайте се и надявам се да ви е харесало. И чао!